Денталните лекари живеем в нашата професионална подготовка, а ние имаме нужда от много други неща, за които рядко се сещаме. И това е мениджърската част, която също лежи на нашите плещи. Най-полезно ми беше, че всичко, което виждаме, е практично, реално и абсолютно съвместимо с това, от което ние имаме нужда. Най-полезно от конференцията ми беше контакта с колегите. Научих много неща по отношение на качеството на разговора с пациента, че е много важно да бъдем първо човеци с пациента и след това на този фундамент да сложим нашия професионализъм. Най-полезното днес ми беше, че се видях с много колеги, с които сме на една вълна и затвърдих някои от нещата, които усещах като проблеми в практика. Това, което най-много надхвърли очакванията ми е енергията, която има в залата. Видях цялата схема на отговорността и задълженията на денталния лекар. Той не е просто клиницист, той е и собственик, и управител. Има много повече ангажименти, отколкото въобще може да осъзнае и да си представи. И тук го видях структурирано от самото начало до края, за да бъде една практика успешна. Това, което ме изненада най-много е как от едни малки неща, които пропускаме всеки ден, на края на годината имаме едни много големи финансови загуби. И реално видях цифрите черно на бяло и се изненадах много. Аз мисля, че първото, което всеки собственик на дентална практика може да си вземе, начина на мислене, смяната на перспективата, защото едно от най-рисковите неща, бих казала в момента за всеки собственик на практика, не за дентален лекар, а за всеки собственик на практика, е да гледа само клиничната си работа. При това цунами, което създава в момента чисто икономически и очаквано свиване на пациентите, да се гледа само клиничното е твърде рисково. Затова е важно единия крак да е в клиничното, а другия крак да е в това да видя къде са възможностите, как да си подготвя практиката, как да затегна мачтите на кораба, да видя този кораб на къде пътува, какво е ценното, което аз различно давам от всички останали дентални практики, които така или иначе са толкова много. Така че аз мисля, че начинът на мислене е най-скъпото нещо в този живот. И мисля, че днес хората много хубаво го усетиха. Другото, което е, че със сигурност могат да се погрижат за финансовото си спокойствие, като си пипнат цените много финно. И третото, което е тази осъзнатост за вдигането на нивото на обслужването, а не просто да се вдигат цени, защото просто има инфлация и трябва да се вдигат цени, защото ни се вдигат цените на материалите. Да не е като хотелите, които дигнаха цените, обаче абсолютно по никакъв начин не промениха обслужването и си правят същото, дето винаги са си правили. Тоест, за да няма пациента преживяването, че зъболекаря е поредния, който му вдига цените без да промени абсолютно нищо, е нужно да се мисли в посока на как да се повиши нивото и качеството на обслужването на пациентите, защото това ще бъде нещото, което ще отличава практиките, които ще привличат пациентите от останалите и особено фундамента на обслужването е разговор с пациента, как всъщност разговаряме с него, повишаваме осъзнатостта му и вдигаме приоритета на денталното лечение, не просто той да чака, да отлага и да се лекува на парче, което му излиза по-скъпо в крайна сметка. Най-ценното, което всеки участник може да си вземе и да приложи в практиката е ние показваме 3 абсолютно революционни перспективи за денталната практика, буквално на световно ниво революционни. Една рентгенова снимка, през която виждаш цялата дентална практика, за да вземеш решения за денталната практика, които да са устойчиви и решения, които да знаеш как да увеличиш приходите и печалбата на денталната практика, увеличавайки удовлетворението на пациентите. И това е най-важно. Ако се прави корекция на приходите и печалбата, това да е с грижа за пациентите, защото това се връща обратно към собствениците на дентални практики, като допълнително финансово здраве. Бих препоръчала на много мои колеги, дори представители на еднични практики или на големи дентални клиники, участват в такива конференции. Различното от другите събития, на които съм присъствала, е, че тук говорим за подхода към пациента, а не конкретно за неговото клинично лечение. И най-важното е, че имаме обменяне на опит директно в самата конференция
лекцията, теорията и практиката вървят ръка за ръка. Бих препоръчала и на други колеги да посетят следващата конференция, на колеги, които искат да се развиват. Бих препоръчала, за мен това е пътя към успеха. Бих препоръчала на абсолютно всички собственици на дентални практики да се включат в следващи конференции. Супер полезно е. От гледна точка на цяла България, ние виждаме много голям потенциал в собствениците на дентални практики, защото те докосват здравето на българите, усмивките на българите, увереността на българите и вярваме, че ако 100 дентални практики подобрят качеството на обслужване на пациентите, това ще вдъхнови други 1000 и тези 1000 общо, те обслужват обикновено около 1000 пациента, това ще стигне до 1 милион българи. 1 милион българи, които да се почувстват чути, видяни, разбрани, да усетят едно следващото ниво на обслужване. Това е нашата мечта. Трите думи, с които изтръгвам днес от тази конференция, са човечност плюс професионализъм, равен на брилянтен резултат. Осъзнатост, предприемане на действия за резултати и 100% полезно. Енергия, хармония и развитие. Сигурност, успех и удовлетворение.